За Анатолий. Анатолий пачката, да не забравим да подчертаем, да се знае, да се помни. Пиджара майке джаме, она иго галода, е вария осмица традела, леле ромале. Пиджара майке джаме, голямата осмица Анатолий бе, Парвалия, Анатолий бе, Зуралия, Анатолий бе, Парвалия, Анатолий така оригинално яша за Анатолий пачката. С най-голямата осмица 4-2 мотор. Яша. За Анатолий са пачката специално. Увеличете малко пожелание на Анатолий. Да не забравим, че това Радомир се обича силната музика. За мене чувам да говорите, че бил съм тарикат, но забравяте. Аз ви показах и ви доказах, че пари отиват и пари. Аз обичам си живот, добре се чувствам всеки ден. На приятелите стари пожелавам добър ден. Пари си имам, коли си имам, това е осмицата. Кара си я Анатолина. И за брата Мария, безстотини треската. Хайде ги на баба дева и бралеге бабало ауки. Не вари 530, това са момчетата на Радомирци. Айде Тони Корк, твой е так. Айде Томка, хайде. Ушти модат, айде ушти модат. Пожелание